По време на обучението се получава финансова помощ за изучаване на език, за пътуване за интервю, за тримесечна практика преди обучението, за плащане по време на самото обучение и други бонуси съгласно условията на програмата The Job of My Life съобщават от бюрото по труда Стара Загора. За кандидатстване са и необходими автобиография по образец Юропас на немски език, Копия за диплома за завършено средно образование и сертификат за владеене на немски язик при наличие на такъв. Одобрените кандидати ще бъдат своевременно информирани за деня и мястото на провеждане на информационен ден и интервюте от от бюрото по труда.